И здравейте, включители от Акули и 3D очила, аз съм Николай и този път ще направим една заявчица. Тя е необикновена, точно така. Направена е от... чай да видим тук да е какво пише. Така. От Taros Games BG, Dead Subject, Nikki Games BG и от Ванката, точно така. Тия четиримата кочеви са направили заявка за Барби Explorer. И айде, нека да я видим играта от 2003-та и е супер забавна. Била е играта на годината тогава и е просто муцка. Може и за два награди, може и един. Аз ще се напишеме, а то трябва да таковам. Добре. И така. Ма, не може да славам повече букви, не може да са. Той ще айде. Трябва да бави колко добре. И сега, понеже туката е просто играта е... Играта е изключителна. Нищо, че студиото се разпада. Точно така ще играем на най-трудното. А така, на Не, какво стана? И така ще играем на трудно. Разбира се. Защото сме прота тук, е. Оп, да им какво станица. И невата са трички. Ще започнем с първото. Джунглата на Африка. И очаквайте още много поредички. Очаквайте още много такива барби поредички, защото те са просто великолепни игрички. И развиват вашия ум и интелигентност. Точно така, вижте, Барби е просто магиосница. Оп. А, то може назад да върви. Ей, Барби. Точно така, тя е като Индиана Джонс, откривателка. Обаче, разбира се, Барбито е... Това, Барбито го е измислилото и. Филма Индиана Джонс. Ние за са го измислили. Тя копират от Барбито. Защото, вижте, тя е от... Нищо, че 2-3-та. Тя е от преди си измислила тя. Че се... Аха. Чакай, някой обче са клякаме. Клякне. Клякне ме. О, тя се върти. Оп. Ай, сега трябва да скочи Барби полек. Скачи. Не вътре. Оп. Ето. Сега тук да се учим да скачаме точно така. Какво хубаво мнение ще ви трябва всеки път, като отивате до магазина да скачате, защото... И да стигнете по-бързо да спретъркавате също така, за да вземете от Kauflanda памперсите за детето. Или Туюнуи, някой друг банан и дам ви изпреваря да свършат памперсите или някой плод Туюнуи, който си взимате, защото бързо свършат тук всичкото в тия големите хипермаркети вери и бързо всичко свършват. Оп, храната свършва! Така, о, слон! Слонове има! Дали ще ме изде то слона? Чай, ма събири диаманчето, ма! Така, всичко чудесно, така. Диаманти после. Си купим от тях. Ало не, слон ще ме сгази! Слоньо. А, слон! А, Барби оцеля. После с тези диамантчета ще отидем от Макс Доналда. И ще си купим нещо. Чай се, оп. Така, оу е, супер, Барбито! А, то може да отидем нагоре. Дай, Барби, ти си, чакай, че се объркам. Оу е. Барбито е велика, че да колко и часа, така добре. Оп, не, а колко става Барбито? Чик, надолу, така. О, каква е тая маймуна, бе? Маймуняк! Така, какво ще стане сега? Ляво или дясно? А, тя си избра той. Тя е виновна. И това е 100 пъти по-добро от най-другата Барби, дето хареса конете. А, тук е надолу. Скочи. Така. Вече сте получили, сигурен съм, вече на 100% сте получили насладата, която очакате от тази игричка. Точно така. Ето, тя е супер. Здравата и поучителна игричка, че не трябва да ходите сами в джунглата. Защото ще трябва да ходите по такива препятствия. Барби, въжето ме, дръж го ме. Айде ме. Да. Не. Ох, тъс Барби. Барб. Бърб. Пюк. Айде ме. Дръж го. Ай, стига, бе. Ау, тя са фани за те. Фана са защепсала. О, не. Това е трудно. Барби, дръжте се. Справи, няма се справи, защото тя е още... Аз го пуснах на трудно, тя е още малка... Малката Барби. На колко ли? На 15 ли сме? Опа!
И така. Така, вътичката. А, тук не мога ли той падане, камък, тюфлек. Така, ами. Оп. Дай още диаманчета. Дай още диаманчета. Тук Барбито. Барбито, а така. Юпи, а така. Изкачва от високо. И така, скъпи деца, това ще развие вашият ум, изобретателност, креативност и... Оп! И наблюдателност за слонове, които могат да въздат. И така, ви се предпазите от слоновете в магазина. Така, това е истина, точно така, така. Не да примажат слоновете, като идват в магазина, като идват да си купувате нещо. Няскои, като идват. Оп! О, зелено сърце! Барби! Е така, като ходиш без екскурзовода си. Тя има личен екскурзовод, вие какво знаете. Оп, чакай се. Барби, давай, точно така, Барби, супер, давай. Та много, много тънки крака има нещо. Еее. И точно така се я прави. Еее. Ари ма. Барбо, Барбо, опа. Защо така, Барбо? Давай, давай всичко от себе си. Game over. Играта свърши. Това беше заявката ми. И така, мили деца, това ще е да няма се харесало. Ето ги полезните неща, които играта ви дава. Едно, три, четвърто. Айде, да. И те така е. Играйте, превъртете я. Добре, айде, чо. Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.